Моля за напътствие от Архангел Михаил за хората, които гледат това видео. Благодаря. Това е Архангел, на който е много важно да се молим да ни помага, защото е много силен, повярвайте ми, хора. Освободи се от страховете. Погледни реално на ситуацията, в която си. Чуй интуицията си, вътрешния си глас. Благодари за стабилността, която имаш в живота. Благодари за всичко, което имаш в този живот, като урок, като изобилие, като любов. И ще имаш още повече. Толкова, колкото можеш да понесеш. И лошото в кавички и доброто е толкова, колкото можем да понесем. Стабилност. Дали мъж, който държи на теб, ще подходи към теб с малко по-бавни крачки, но с неговото темпо нещата ще се случат тогава, когато трябва да се случат помежду вас. Стабилност, нови идеи, стабилност в живота. За теб. Бъди благословена. Съветва лична таро консултация. Пиши ми на Viber, WhatsApp или ми се обади.